отново през следващия час и се надявам да ви бъда полезна с познанията и опита си като лекар. Имам удоволствието да говоря за приятната и все още актуална през този сезон на годината тема. Какво да носим в аптечката, когато пътуваме с бебе? Когато времето е чудесно и много подходящо за семейни забавления, пътешествия и пикници, както и по-дълги разходки на зелено, човек се изкушава да тръгне дори бебето му да е все още малко и неукрепнало. За съжаление, понякога се случват неочаквани инциденти и за да реагира човек на време и адекватно, е добре да има малка аптечка за път. В своята лекция аз ще имам три части. Първата част в моето изложение ще засегна най-общо ще обясня детският организъм и неговите особености, с които е необходимо да се съобразяваме пред пътуване. Така ще стане по-ясно на всички защо и какво е необходимо да се проследява. Втората част от изложението ми ще бъде за най-честите проблеми, които възникват при пътуване при тази възрастова група на децата. Третата част е свързана с медикаментите, които е задължително да разполагаме в аптечката и способите за реагиране по време на пътуване при тези ситуации. В тази презентация имам удоволствие да говоря за най-малката и прекрасна част от децата – бебетата и в същото време най-уязвимата група от тях. Тук се включват деца в периода на новороденото, т.е. от раждането до първият месец. И деца в кърмаческия период от първият месец до края на първата година. Тези две групи можем да причислим към групата на бебетата, защото следващият период е вече ранното детство или така наречената яслена възраст. Не бихме могли да поставим в тази рубрика бебетата. За разлика от възрастните, към децата винаги има диференциран подход за различните възрастови групи, защото всяка от тези групи си имат свои различни особености. Разбира се, че това е условно разделение, защото няма рязка граница, но въпреки всичко подходът при децата е такъв. За да преценим какво да носим в аптечката на детето при пътуване, е необходимо да знаем какви са основните нужди на детето в тази възраст и съответно възможните рискове за здравето му. В този първи период на новороденото, т.е. до първият месец, всъщност става най-важното приспособяване към условията на извънутробното съществуване на детето. То вече се намира в коренно нова среда. Поради незрелостта на редица органи и системи, основно на централната нервна система, това приспособяване е твърде несъвършено. Затова новородените, както и кърмачетата, се нуждаят от специални грижи, специална организация на околната среда, която трябва да се заеме ние възрастните, техните родители. Тези специални грижи помагат на бебето да се справи с зависимостта на тялото му от околната среда. В този период здравето на вашето бебе е изложено на много влияния. В кърмаческата възраст едни от най-честите заболявания са респираторните инфекции. Тоест, това са инфекции на горните и долни дихателни пътища и техните осложнения, най-често пневмониите. Не по-рядко са и така наречените диспепсии. Това са болести на храносмилателната система. Упорити вирусни и бактериални разстройства, които водят до дехидратация на бебето, понякога завършващи много зле. За щастие съществува така нареченият пасивен имунитет. Това означава така наречената невъзприемчивост на детето към дадена болест, поради боледуване на майката преди раждането му и предаването от майката на детето на антитела. Такива болести, например, са морбилито, скарлатината и други. Към повечето детски инфекции обаче кърмачетата са възприемчиви. Такива тежки заболявания са коклюша, дифтерията и други. В кърмаческа възраст те са особено опасни поради тежки осложнения.
Не случайно поради тази причина има и въведени задължителни ваксини по този повод. Затова, за да може детето да се справи по-лесно с предизвикателствата на околния свят, е необходимо, даже бих казала задължително, да се извършва закаляване на детето, което всъщност представлява повишаване на естествената защита на човешкия организъм спрямо неблагоприятните въздействия на околната среда и по-специално основният проблем на бебетата, това е охлаждането. Това е основен фактор в тази възраст. При закаляването се използва охлаждането на различни фактори, например въздух, вода, които предизвикват изменения в физическата и химическата терморегулация на бебето. Основен фактор на закаляване, което се използва, е въздухът. Чрез наличието на разлика в температурата на въздуха и кожната температура на детето, и колкото по-голяма е тази разлика, толкова по-голямо е топлоотделянето от страна на детето, така се получава силно дразнене на рецепторите на кожата и на лигавиците. Така се подобрява и развива механизма на терморегулация. Мобилизират се съответните органи и системи, осигурява се една адекватна реакция на организма и постепенно се създава равновесие между организъм и условията на неговата среда. Всичко това си има метод, по който да се постигне. Новороденото дете се изнася на разходка през зимата към 3-4 седмица след раждането при температура не по-ниска от 10-12 градуса. Разбира се, в началото това се осъществява за около 4-5 минутки. Постепенно този период се удължава до 2 часа максимум, като се съблюдава задължително 10-12 градуса минимална температура. Към студения въздух детето трябва да свиква постепенно. Така по-късно то ще може да излиза и без всякакъв риск. И при дъжд, и при вятър, и при сняг. Добре ще бъде преди първата разходка да остане на отворен прозорец в стаята известен период от време, така наречената разходка в стая. За родените през лятото деца тези неща стоят твърде по-просто. Те могат да се изнасят още през 2-та седмица след изписването от родилния дом. За кърмачето разходката трябва да стане една неразделна част от дневният режим и негово основно правило при закаляването е да има непрекъснатост и системност, т.е. да няма прекъсване на това закаляване. Постепенността в увеличаване на силата на дразнителя, продължителността на въздействието, всичко това обаче трябва да бъде индивидуално пречупено през и съобразено за самото дете, за неговите конкретни индивидуални реакции. Безспорен е фактът, че ако детето се извежда на излети сред природата и колкото може на повече различни места, бебето ще става много по-любознателно, то ще обиква природата още от маничко. Ако детето, освен разходките в градината, не е в пряк контакт с други природни дадености, може да се стигне до момент, в който, когато след време го пусне човек на някоя поляна, то да пощуре от предоставената му свобода и пространство. Тоест, децата имат нужда да се запознават с различни части от природата и пространството. Където и да пътувате, добре е да сте подготвени за пътуване с малкото човече. Ако, разбира се, самите вие като родители обичате да пътувате, това съвсем няма да е толкова трудна задача. Хубавото лято, многото слънце, здравите деца зареждат хората с изключително голямо настроение. Трябва да се заредите с много търпение обаче. Трябва да положите, да имате положителна нагласа, независимо от това, което ви разказах по-горе. Това е вашата почивка. Направете я почивка, а не мъчение и страх от боледуване. Изберете час на тръгване, в който ще пътувате по-спокойно. Когато детето ще спи в колата или поне през една част от времето то ще спи. Когато пътищата не са толкова натоварени, важно е да всички да сте здрави и да се забавлявате. Не се сърдете, когато бебето не му се еде. Горещото време и на бебето се отразява зле по отношение на апетита. На разходка с новороденото бебе е един от най-блажените и безгрижни периоди,
Когато можеш да пъхнеш набързо в чантата няколко пилини, мокри кърпички, постелка за преплувиване, една залагалка. В първите месеци, когато бебето е на кърма, почти нищо друго не е нужно. Кърмещите майки отново са в по-благоприятна позиция. След 6-я месец, до 10-ият месец и повече, вече се налага да се мисли за бурканче с пюре, за любима играчка. В този период бебетата са много любопитни. Вече дори две залагалки могат да бъдат малко, защото малките човечета ги хвърлят и не винаги се съгласяват да ги ползват. В този и в последващ период на бебето, освен всичко това особена преразходка, свързана с пътуване, извън населеното място трябва да се помисли за малка чантичка за първа помощ, която постоянно да е с вас. По-лесно е, когато говорим за бебета, защото при по-големите деца вече има и други проблеми. Освен често бебешките, има и травми, които налагат чантата да бъде напълнена и с други неща. Но понеже ние в момента се занимаваме с бебетата, ще изключа тази част от спешната чанта, с която ще ви запозная. Първото и основно нещо в чантата, това е термометърът. Най-често децата повишават температура. По различни причини. Не само от охлаждане, понякога това се случва и при контакт с вируси, при силна емоция. И това е така, защото има една незрялост на централната нервна система. Те реагират генерализирано, не се локализират проблемите, реагират общо с покачване на температура, дори за дребни неща. Затова тя е толкова чест симптом и проблем на децата в тази възраст. Не бива да се разчита на интуицията и на проба с ръка по челото или буските на детето. Защото при покачване на температурата, периферните съдове се свиват, температурата на тези места е ниска, но всъщност телесната температура е висока. Затова първото правило е да се измери с термометър. Измерването на температурата трябва да става само в дупето. Не повече от 2 минутки с електронен термометър. Това измерване е доста точно. При малките бебета обаче е необходимо да се оставят без памперс поне 4-5 минутки, поради затоплящото му действие, или ако температурата се измери под мишницата, трябва да се внимава да има много добър контакт с кожата. Нормалната телесна температура на вашето дете е между 36-37 градуса. Ако температурата е над 37 до 38, тя е леко повишена. Не се безпокойте. Ако тя е между 38-39 градуса, е умерено повишена. От 39 до 39,9 е вече висока температура и над 40 градуса е много висока. Температурата на тялото се контролира в нормални граници от една структура на мозъка, която се нарича хипоталамус. Различните болестотворни организми могат да бъдат причина за повишаване на равновесната точка между температурата, контролирана от хипоталамуса. Температурата е защитен механизъм срещу нашествениците, които могат да бъдат най-различни. Бактерии, вируси, емоции. Децата все още не са били подложени на въздействието на изключително много болестотворни организми. Поради това, пред тяхната имунна система има много по-често предизвикателства. Когато те са при нормални обстоятелства, в домашна обстановка, регулирането на тези проблеми е твърде по-лесно. Но при нови обстоятелства, като например пътуване, контакт с различен климат на района, където пребивавате от вашия, силен стрес, този баланс се нарушава. С закаляването, което разказах предварително, настъпва тренировка и този баланс започва да става все по-устойчив. Причинителите на високата температура най-често в тази възрастова група бебе са настинка, грип, болка в ушите, възпалено гърло, никнене на зъби. Тези причини определят и необходимите неща в аптечката при пътуване. Искам да ви подчертая, че високата температура, която е най-тревожното нещо за родителите, е само знак, че се случва нещо. Тоест, тя е просто сигнал. Има нужда от наблюдение детето, но в никакъв случай тя не е опасна. Тя е защитна реакция на организма към вредни влияния.
Разбира се, тя трябва да се приема сериозно. Защото обикновено е съпътствана от болка. Това създава един дискомфорт на бебето. Най-често то отказва да се храни, отказва да приема течности. Води до едно допълнително изтощение на детето. Най-честите прояви, които хората виждат, това са плач, раздразнителност, болка в крайници, загуба на апетит, започване на изтичане на секрет от нослето, кашлица, отпадналост. В началото, на практика, децата са без температура, но има едно настръхване, разтреперване, настъпва една бледост, студяване на крайниците. След това изведнъж настъпва обратното. Червени буски, горещо чело, топли ходила, жажда. Бих искала да ви дам съвет в чантата си да имате едно много хубаво хомеопатично лекарство, което аз изключително много прилагам в практиката си. Казва се Беладона. Съществува в различни потенции, в хомеопатията така се назовават концентрациите на лекарствата. Като ако искате да го използвате в спешен порядък, трябва да използвате потенция 5 или 9 CH. Използват се по 5 гранулки, могат да се дават на 15 на минутки. Разтварят се всички такива лекарства за бебенците, се разтварят в тяхната приварена водичка, охладена, независимо от възрастта на детето. Друго такова лекарство е Аконит, също в същите потенции. За тази цел аз използвам много често Шуслерова сол номер 3. Най-добрият начин на приложение на хомеопатичните лекарства в остро състояние е те да се прилагат често. Например, Шуслерова сол номер 3 може да се прилага по 2 таблетки на 15 минути до 7-10 приема. За да се направи профилактика, т.е. да се предпази детето от осложнение, например, ако се предположи вирусно заболяване, защото най-често температурата е белег на подобно нещо, ще бъде добре да имате в чантата оцилококцинум таблетки. Инфлуцит. Това е един добър набор от хомеопатични лекарства, които да започнете лечение дори и да не сте сигурни в причината. Само температура, без никакви други симптоми, най-често се касае за вирусна инфекция. Високата температура, над 38 градуса, почти никога не би могла да бъде израз на никнели на зъбки. Поради това, че при лицата, както казах по-горе, има генерализирана реакция, температурата обаче, въпреки хомеопатичните лекарства, може да се задържа, даже да се покачва на фона на тях. За тази цел трябва да разполагате сироп, че съдържащо парацетамол. Такъв сироп е, например, панадола. Той е сироп с прекрасен вкус и аромат. Ако детето не повръща, ще му дадете според килограмите прием, или пък ако е склонно да повръща, ще поставите това лекарство като свещичка. Тези лекарства си имат точна дозировка, поради което не бива да се предозират, а понякога температурите се задържат 24 часа, без проява на някакъв друг симптом. Тогава е необходимо да използвате лекарство, каквото е норофена, и представлява лекарство от друга група, без да има предозиране на парацетамола, а ефекта му е същият по отношение на температурата. Второто, бих казала основно нещо в чантата, е лекарството за повръщане. В тези случаи децата почти винаги са склонни да повръщат, поради което е необходимо да имате свещички против повръщане, едно изключително достъпно, много леко, без никакви странични действия лекарство, е вълмито с хил свещичките. Те са също хомеопатични, стават за всяка възраст и тегло и се поставят също често на час-два според интензивността на повръщането или сиропчето натриев цитрат, чието дозировка също се определя от теглото на детето. Ако детето е неспокойно, ако върти главичка, ако пищи, трябва да знаете, че най-вероятно се касае за възпаление на ушенци. Задължително в чантичката трябва да имате отипак с капки, поради това, че е много важно детето бързо да бъде обезболено. Така по този начин, съчетаването на тези капки с сироп, който споменах по-горе панадол, съдържащ парацетамол, имат синергичен ефект двете лекарства, ще дадете бързо обезболяване и ще предпазите детето от перфорация на тъпънчевата мембрана. Необходимо е да имате в чантата и някакви кърпички, така наречените охлаждащи кърпи, за да може
тялото на детето да се охлажда допълнително, особено в случай, че не иска да поема водичка. Може да се постави и като компреси на краката. Те изтеглят температурата на тялото чрез изпаряване. Двата прасета се обиват по-отделно на детето. Не бива да се покриват отгоре с никаква кърпа, за да не се пречи на изпаряването на топлината. Компресите могат да се сменят на 10-15 минути в рамките на 2 часа. Ако температурата се задържа, ще е необходимо да се направи почивка от 2 часа и отново да се повторят тези процедури. Изключително важно е необходимостта от течности. Затова в чантата винаги трябва да има вода. Обикновено температурата предшества или хрема, или след това настъпва някаква алергична кашлица, или просто някакво вирусно заболяване, което се последва от разстройство и повръщане. Затова третото и не по-малко важно нещо, това са лекарствата за разстройство. Необходимо е да има в чантата ентерол прахче, според възрастта, количествата им. Хидрасек прахче, което ще предпази детето от обезводняване и ще възстанови всички загубени минерални соли, смекта и много пробиотик. Изключително хубави пробиотици за деца в ранна възраст, т.е. бебешка, са биобаланс бебе, биогай капки, които имат неудобството, че трябва да се съхраняват в хладилник, но линекс прахче може спокойно да се съхранява в чантата. Към профилактичните мероприятия на фона на температурата е необходимо задължително да се започне профилактика на нозлето. Това трябва да стане още веднага, независимо, че детето няма оплакване от нозлето. Необходимо е в чантата да има физиологичен разтвор, какъвто е, например, риномера или някакъв друг подобен на него, нисита кремче, което представлява морска водичка във вид на гел, и от хомеопатичните лекарства Апис мелифика, също в малка потенция 9CH, или Алиум цепа, който също в малка потенция 9CH, Шуслерова сол номер 8. Това е достатъчно да спре развитието на болестта и да ни позволява да се получават осложнения, например като етмоидални синуити, които развиват бебетата, като задни ринити или като някои по-тежки бронхити. Какво да се направи? Настинките са си най-класическият случай при почивка с дете. Децата сякаш малко са чакали да отскочите на почивка и тутък се да се разболеят. Ако този сценарий ви се струва познат, знайте, че не сте само вие така. Всъщност, колкото по-малко е детето, толкова по-трудно се адаптира към новият климат. Много важен момент е алергичността на децата. Тя става все по-популярна. Както към въздуха, дължащ се на различни полени, характерни за района, където пребивавате, така и във връзка с ползване, с полазване от различни насекоми или паечета, които всъщност са нещо, което съпътства всяко наше излизане в природата. За тази цел също може да се използва хомеопатичния продукт, който споменах по-горе, Апис, с много добър ефект. Ако не сте спокойни, ако смятате, че детето ви има сериозни алергични проблеми и няма да сте спокойни само с хомеопатичното лекарство, бихте могли да дадете него, но можете да имате изритек капки в чантата, които трябва да се дозират според теглото, дават се удобно, еднократно, според килограмите на бебето. Необходимо е да разполагате с някакъв репелент. Такъв, например, е Отан крем или шпрей. Той е много добър. Въпреки, че говорим, нали, за бебе, необходимо е също да се проверява детата за кърлежи, защото той може да премине чрез дрехите и чрез възрастния човек. Въпреки, че децата, за които говорим в тази лекция, не биха могли да се притвържат без вас, защото се касае за малки деца, няма да е лошо да имате някакви противоалергични лепинки, кислородна водичка, риванол, спирт 70 градусов, някаква антибиотична пудричка, марлички, памук, риванол. Това са неща, които просто съдържа всяка една спешна чанта. Въпреки, че го казвам сега, не на последно място, е и телефонният номер на личният лекар на детето. Това е човека, който най-добре познава вашето дете.
Ако то си има някакви здравословни проблеми, би ви дал още много полезни съвети. Ако всичко това, което изредих до тук, като необходимост в чантата за пътуване на бебе, вие имате и приложите, аз смятам, че спокойно ще облегчите състоянието на детето си. Ще се справите чудесно. И след първото пътуване, което ще бъде съпътствано с подобни проблеми, вие ще станете все по-уверени и няма да имате тези страхове. Има една страхотна серия за деца, която изключително много прилагам аз в моята практика. Това са серията Kind, която има различни варианти. Например, DentoKind е лекарство, е таблетки, които се прилагат при проблеми на зъбките на децата. GastroKind, когато става дума за някакви стомашни разположения. Всички тези неща, които изредих, можете да прилагате при леки неразположения без опасения и без консултация с лекар. През горещите летни месеци е необходимо да носите на детето слънцезащитен крем. Добре ще бъде да съдържа алоэ вера, пантенол. Има цели серии за деца, като например такива са на Олатум. Такива серии са на Бюбхен, високи фактори, които действат успокояващо на кожата, както и компрес за охлаждане в случай на прегряване на детето. Задължително вода в такива случаи с оглед невъзможно за дехидратиране на бебето. Основно правило, което трябва да спазвате, за да може вашата аптечка наистина да ви помага, това е да поставяте лекарствата винаги внимателно да оглеждате срока им и начина на тяхното съхранение. Трябва да се съхраняват през останалото време на сухо и тъмно място лекарствата. Не забравяйте на 2-3 месеца да правите ревизия на тази аптечка. В заключение искам да ви кажа, че за да създадете от детето положителен емоционален тонус, в ранна възраст, който ще му доведе спокойствие поведението, ще събуди у него интерес към всичко, което го заобикаля. Трябва да разнообразявате живота на детето си. Това е необходимо, като се създава социален контакт на детето с външни хора, разбира се, с родителите. Това може да стане точно чрез пътувания и прекрасни разходки. Всички вие, страхувайки се от разболяването на детето си, не бива да се ограничавате от тези възможности. Просто заредете правилно вашата аптечка на и използвайте всеки миг за това да бъдете щастливи с прекрасното си бебе. Благодаря ви, че бяхте с мен и като лекар бих била много доволна, ако с презентацията си съм ви помогнала да станете по-уверени в отглеждането на вашето прекрасно бебе.